19 минути след 3 на 13, фаталния 13 май, отново отваряме врата за гостите в студиото на Шлагер радио и на телевизия Делта. Диджей Груби Джордж е при мен с много хубави новини. Добре дошъл, Жоре, здравей! Здрасти, Дитка, здравейте на всички приятели, които ни слушат в момента. И имам и предвид, че не съм правила интервю от повече от 2 месеца, от как обявиха извънредното точно положение. Те стават май точно 2 месеца. Да, и като сложиш и малко преди това, значи повече от 2 месеца. Така че дано да е на, как се казва, на кадем да си ми. За мен е чест, че съм първи от толкова време насам. Благодаря ти, Жоро. Повода да те поканя е вашият общ инициатива, вашия общ проект, би го нарекла, с Цветомир Цветанов и нещата, които случвате в Макс Клуб. Да, вече е в Макс Клуб, да. Но първо да те попитам, как си след това извънредно положение, как се чувстваш, здрав ли си, всичко наред ли е? Всичко ми е наред, много добре се чувствам. Аз, между другото, абсолютно по никакъв начин не мога да се оплача от нищо, освен от липсата на работа, разбира се, и от липса на финансови приходи, но като цяло искам да ти кажа, че имах прекрасно много време да обърна внимание на себе си, на близките си, дори с някои само по телефона, просто да прекарвам повече време с тях. Имах ужасно много време да си селектирам музиката, това е много важно за мен. Да, нещата, които и аз разказвах тук в ефир за различни звезди и обикновени хора, че са намерили време за любимите си неща, за любимото си хоби, да почитат повече, за близките си. Така че имаше хубави страни тази изолация. Да, да се надяваме да не се повтаря обаче. Имаше прекрасни страни. Едната от тях е, че задобрях доста в готвенето и се радваме, че, както казваше един наш приятел и колега, едно време радиото не е цветно, тъй като ще се разбере по килограмите, които съм метнал отгоре си. Но ние все пак сме в ефир и през твоя телефон и тук през камерата, която ще ни излъчи по-късно по телевизия Делта. Така че сме си в ефир и сме абсолютно синхронични в цветовете, без да се говаряме. Абсолютно. Черно-червено, сиво, да. Тематика, и като точно тематика. Така. А я кажи, кое е най-доброто ястие, което приготви, като казваш, че си задобрял в кулинарията? Те всичките са ми добри, аз нямам слабо, как така? Е, добре. Шегувам се, разбира се, права страхотно чили кон карне. Момент, най-полезното. При мен това е важна тема. Най-полезното и най-здравословното. Ми най-полезното, аз правя салати, ако говорим за полезно. Най-вкусното, определено направих едно чили кон карне наскоро, което ми се получи доста добре. Дори не знам как се приготвя, честно да ти кажа. След ефир ще ти обясня. Добре. Сега, да се върнем на тема музика обаче. Точно така. Кажи за тази инициатива с фотографа Цветомир Цветанов, която има, мисля, че вече две изяви в Макс Клуб. Ами да, те общо са 5 изяви, от които две са в Макс Клуб, останалите 3 са от моят хол. Всъщност стана така парадоксално или не, че ние дори наскоро си говорихме с моята приятелка по този въпрос, че всъщност аз знаех какво ще се случи дори по дни. Става въпрос за следното, как ще протече цялата пандемия, цялата карантина, какво ще правят хората, на какво ще имат право, на какво не. Не знам защо имах такова усещане, да, точно така е. И знаех дори, че ще свърши по интуиция. Да, незнайно защо и по какъв начин. И просто се събудих с една сутрин с идеята да излъча лайв. Смисъл, няколко диджеи вече го бяха направили. Аз не исках да е толкова, чак толкова аматьорски, просто да си сложа телефона вкъщи и да пускам музика, въпреки че това би бил най-първичният, най-удобният вариант. Ти си човек с стандарти и имаш изисквания. И така, имам, да, да. Може би точно така. Исках всичко да е на ниво, да е с много добро качество, с много добра визия, да е всичко с много добър звук. И затова звъннах на Цецо Цветанов, който стопанисва един канал в YouTube, Русе Лайв, мога да го кажа, не е никаква реклама, това разбира се. Да. Му звъннах, а той е толкова луда глава и толкова ми се връзва на всички глупости, които му казвам, че само докато хубаво му предложих... Хубаво е да има и такива хора. Докато му предложих и той дори не се и замисли. Той веднага каза, да, няма проблеми, само кажи за кога и каква е идеята. И започнахме всъщност един петък абсолютно на шега от вкъщи от моя хол. Всъщност
това се оказа и за сега най-гледания лайв, by the way. Да. Миналия петък, когато и аз бях поканена, но за съжаление не успях да дойда, вие се представихте в Макс Клуб с Петя Георгиева, с тази ваша солистка, която всъщност участва в Гласът на България и сега на последния лайв, съжаление, отпадна, но може би публиката пък ще я върне. Ами на това се надяваме, да, защото Петя всъщност не можа да покаже нещо, това всъщност, че тя е страхотен професионалист. Тя е много добра като певица и е много скромна като човек. Това няма никакво значение. Става въпрос, че тя има много какво да покаже. И в един момент, когато тя не успя да напипа нейното, се получи така, че трябваше да отпадне. Но пък скоро ще има гласуване, да я върнем. Петя е същата лудетина като нас. Искам да ти кажа, че дори тя сама ни предложи това, като гледа предния ни лайф от Макс. Ми нормално е, тя е на 18 години, пък ние с тебе няма да споменаваме на колко си. Но си оставаме лудетини, което е прекрасно. Въобще годините нямат никакво значение. Да. Те са просто едни числа. Знаеш, аз какво научих в тези месеци на изолация? Първо, че много ми харесва тази тишина, тази дистанция, за да се обърнеш навътре към себе си, да се вгледаш, да се свържеш със себе си. И точно това е причината да чуем сега Depeche Mode, Enjoy the Silence. Ти ми спомена, че миналата седмица някой от тях е имал... Да, Дейв Гиан. Вокала на Depeche Mode леко порасна, защото той няма остаряване, този човек. Като нас. Точно като нас, между другото. И затова даже ти предлагам, може да си пуснем доста такива неща. Всъщност, аз като се замисля, миналата седмица Боно от U2 също имаше рожден ден. Добре. Малко преди това Робърт Смит от The Cure имаше рожден ден. Съгласна съм. Зависи до къде ще стигнем във времето, как ще се разположим. Каквото можем, ще чуем. Но нека да се насладим в началото на тишината, защото тишината дори е способна да лекува. Така че така. Оставайте насаме със себе си в тишина. Мисля, че за напред ще го правим по-често. Дано обаче да не ни се налага принудително. Дано да. Да. Да, продължаваме разговора на 90,5 FM в 3:30 след обед на 13 май с DJ Groovy George. Както знаеш, за теб винаги съм бил Жоро. Жоро, да, Жоро, добре. Ама първо, като ти казвах, дисководещи. Дисководещи продължава да не ми харесва, да ти кажа до ден днешен. Добре, Жоро. Има ли някакви неща, до които ти достигна, преосмисли по време на тези два месеца, в които бяхме в изолация? Смяташ ли, всякакви конспирации има, как се е случило това, дали вируса е... как да кажа, подпомогнат от човешка ръка, за да се случи, да се разпространи и така нататък. Но какви бяха ползите за нас? И имаше ли добри страни всъщност тази изолация, така наречена? Сега може някой да ме разкостят, но за мен, колкото и странно да звучи, наистина от цялата тази работа, доста хора трябва да си направили сами изводите за себе си, дори най-малкото, което е за личната хигиена. Да, това е най-малкото, дори... но е съществено. Естествено. Значи, толкова нямам... пъти съм извинявай, че те прекъсвам, толкова пъти съм се чудила как да бъда деликатна и да кажа на някого, че трябва да се къпе или да си измие ръцете и така нататък. Точно това щях да ти кажа. Аз имам някакво като... не знам как, лошо отношение или лошо усещане, когато някой около мен мирише лошо, това означава, че дори душата му не е чиста, колкото и странно какво, да звучи. Учителя Петър Дънов е казал, те нещата са свързани. Подреждайки извън себе си, подреждаме вътре в себе си. Би могло да се трансформира, почиствайки телата си, със сигурност чистим и душите си по този начин. Но в крайна сметка, нека да не разваляме, да не отива разговора за зловония и всяки от сорта. Да. Да кажем, че лично аз много бих се радвал, ако наистина хората започнат да осъзнават, че ето, затвориха държавата за буквално една седмица. Затвориха всичко. Затвориха градове, затвориха граници, затвориха абсолютно всичко. Да. Явно може. Вярно, хората сами трябва да осъзнаят, че всичко това нещо зависи от нас. От нас зависи колко бързо ще приключи една пандемия. От нас зависи как ще се развият действията в една война. А не мислиш ли, че едно от нещата, които ни подсеща, е, че нищо не е в нашия контрол, всъщност. Каквито и планове да си правим, каквото и да се случва,
идва нещо такова и всичко се разбива на пух и прах. Ние не можем да предотвратим появата, но можем да облекчим последствията. Искам да ти кажа, да, това е съвсем различно. Защото това, което на мен ми направи впечатление, беше следното нещо. Как изведнъж казаха, че хората могат да излязат на улицата и мало и голямо не си даде сметка, че това може да е опасно по някакъв начин, а се юрнаха. Буквално всички бяха като изтървани. Абсолютно, и аз това споделих, когато откривах Шлагер Рандеву днес. Мисля, че доста безотговорно се държат хората в момента. Така е. И ако тази изолация приключва, според мен тя продължава на плещите на нашата лична отговорност на всеки един от нас. Но това за контрола съм абсолютно сигурна, че е добре да се оставяме повече на нещата да се случват и да пуснем този наш контрол, плануване, който ние решаваме какво примерно ще ни очаква следващия ход. Оказва се, че всички ходове бяха абсолютно разбити. Знаеш ли какво друго се научихме? Какво друго се научихме? Въпреки, че сме в радио, много странно ще прозвучи, може би в момента е това, че се научих на кои медии да вярвам и на кои не. Всъщност, голяма част от, така да го наречем, българското население гледа едни-две телевизии, в които сляпо вярва каквото му се каже и каквото се случи, а те въобще не обръщат глава на страни да видят какво се излъчва по останалите, за да могат да направят съпоставка. Да. И по този начин се доказва точно една максима, колко лесни сме за манипулация. За манипулация, да, податливи сме на манипулация. Това се научих да не съм също. Другото, което оценихме, много малки неща, които ни липсват, природата, срещите. От друга страна пък, нали знаеш какво са казали древните римляни? Разделяй и владей. Може би това е начин да бъдем разделени, защото заедно сме силни. От това колко дълга тема е всъщност. Да. Знаеш ли, някой път може да направим на такова предаване, да почне в понеделник и да приключи в петък. Истината е, че, Жоро, че всички сме свързани. Така искаме е? Или не искаме. И ако ние съвсем така целенасочено и тенденциозно се отдалечаваме един от друг, това е абсолютно в наш минус. Абсолютно, и си е точно така. Но сме свързани с най-висшото чувство в Вселената, това е любовта. Любовта. Не ни свързва нещо друго. Знаеш ли, между другото, може да звучи тривиален този израз, но в момента се сещам, че може би преди около 2 години бях на разговор отново с теб, отново в същото студио. Това е някаква дежавю. Тогава използвахме точно този израз, не помня точно по какъв повод, може би ще издиря интервюто, ще го проверя, да. Но точно тогава си казахме, че любовта ще спаси света, и е точно така. Ама то някой друг беше казал това, любовта ще спаси света. И Лили Иванова, любовта е по-силна от всичко. Защо Лили Иванова в дните на пандемия имаше рожден ден, тя е телец, някъде в началото на май беше рождения ден. Никой не знае на колко години е станала, но ева на жената, мога да кажа само. Пропаднаха и доста концерти на нея, които беше планувала цяло турне. Ние както и на много хора. Загубихме страшно много. Загубихме невероятно много. Продължаваме да губим. Между другото, искрено се надявам най-после някои хора губи, да се осъзнаят. Не знаеш какво печели. Да. Не. Но в крайна сметка говорим за материално в момента. Ние духовното не сме го загубили. Няма да го загубим по никакъв начин. Да, може би това е и целта. Защото без едното не може без другото всъщност. Точно така. Ако няма духовно, няма и материално. Хората ама това, и обратното въжи. Взаимосвързани са. Въпросът е кое е да поставим в живота си на първо място и към какво да се стремим. Според мен е духовното, след което и материалното си намира своя начин да дойде в живота. Точно така. Добре, сега да ни представиш ти като един водещ диджей. Така ли? Следващото парче, то е на YouTube. Я да видим какво се. Повода да го чуем. Имаме ли повод от миналата седмица? Имаме повод, да. Точно така. Миналата седмица вокалът на YouTube, Bono Vox, и той така порасна също. И той имаше рожден ден, така че Bono, знам, че ме слушаш в момента. Честит рожден ден. И от мен честит рожден ден. А знаем, прекрасна песен, знаем, че ни слушат много хора. Благодарим на Иво Ботев за поздравите специално. Той е един от така радетелите за стойностно високо изкуство, което да се точно случва така в русинския Макс. Ние след малко ще го споменем, когато ще си говорим за след това каква ни е идеята. Така ли? Добре. Но прекрасна песен си избрала на YouTube, адмирации отново. Ми сега, защо така ме засилва? Що ти я избра? Извинявай. Where the streets have no name. До следващото включване.
Да, напредва времето, наближава 4, тогава трябва да има новини по Шлагер радио, така че се ориентираме да се кажем всичко важно останало, което, за което сме се събрали тук с Жоро. И Жоро, да те попитам преди да продължим нашия разговор по темата изкуството, което ти правиш. Дали си научихме урока от тези два месеца? Защото не. Такива на тежки неща, които се случват в живота на и на индивидуалния човек, и на обществото, и на държавите, на света в случая, са някакъв вид урок. Не според сме. Теб, научихме ли? Не сме. Конкретно в България, казвам и залагам главата си за това нещо, може би научихме няколко неща, но урока си още е твърде рано да го научим. Понеже знаеш как е, балканският менталитет е малко по-различен. Ние не обичаме да стоим в рамки, ние не обичаме да ни казват какво да правим. И смятам, че специално тук, в нашата мила татковина, нещата още не са напълно ясни. Още повече хората започнаха да осъзнават, че се спекулира с самите тях като личности. Те няма как да седят с наведени глави и да слушат, при условие, че... И това е част от пътя, осъзнаването. Да, това е част от пътя. Осъзнаването е започнало, но в никакъв случай не е завършило. Да, аз не мисля и не бих обобщавала като тебе за балканския ни нрав, за нашата държава. Мисля, че това е в световен мащаб валидно. Съвсем различно е. Далеч не са много осъзнати какво им се случва и... Знаеш, ние имаме едно начинание лятото, като анимация, знаеш за какво става. Да. Просто там работим с един човек, който е наполовина арабин, наполовина немец. То така или иначе той е израснал в Германия. Да. Той беше много притеснен от цялата ситуация, защото следеше какво се случва в България. Докато в един момент той не започна да си гледа немските новини и ние всяка вечер с него говорихме за това какво сме видяли. Аз така. От тогава, между другото, спрях и да гледам телевизия. Mm-hmm. Спрях да гледам новини конкретно. Аз отдавна съм спряла. Да, спрях наистина окончателно, вече ги отказах тия работи. Но ето, ако имаме, разбира се, време, с две думи да ти кажа за какво става въпрос. Да. Техният човек, прайм министър или президент или каквото идея, излиза и казва... Министър-председател. Да, излиза и казва, вижте какво... Ангела Меркел в случая. Да, Меркел в случая, точно така, за нея ставаше въпрос. Тя излезе и казва, вижте какво, не се притеснявайте. Стойте си вкъщи и си почивайте. 60% от паричките ви ще се превеждат като заплати в банковите сметки. Няма значение дали вие работите или не. Говориш за насаждането на страх. Храна има всичко по магазините, не се трупайте, не го правите. Стойте си вкъщи, гледайте си децата. Знаеш ли, по немските телевизии по цял ден даваха стари, хубави филми и всякакви такива неща. А по нашите телевизии какво се случва? Какво се случва? Създават една спокойна среда. Абсолютно. Ами аз имам приятелка в Бавария, преподава флейта и тя през цялото време съм контактувала с нея, сме във връзка, много е спокойна, много добре си страх, изкарах. Страх, паника. Моята дъщеря е в Белгия. Моята дъщеря, знаеш, че е в Белгия. А моята е в Англия, знаеш. Ние контактуваме често с майка и тъй като ме интересува какво се случва, те дори не знаят. Просто си стоят вкъщи, правят си барбекюта, играят си в двора и всичко останало, но няма паника, няма страх. Докато нашите новини как започват. И тревожност. Ужас, смърт, не знам си какво. Това са глупости, няма как да знам. Ами имаме, надявам се, време пред нас, дано да сме по-добри ученици, да научим повече неща от тези ситуации, защото не искам да съм лош пророк, но аз не мисля, че това ще е всичко. Не, няма да е със сигурност. Не мисля, че това ще е всичко, съжаление. Те първо има още и още сътресение. Кажи сега на супер приятната тема, какво предстои в лайфовете? Какви са бъдещите ти творчески планове? Любимия ми въпрос. Да, любимия ми въпрос. Клише. Ами, всъщност, аз пак да се върна в началото, тя идеята започна абсолютно на шега, заедно с Цецко Цветанов, който така вече споменахме, че е доста добър фотограф и оператор. Случи се така обаче, че ние продължихме да работим заедно с Max Club и се оказа, че зад нас вече са една камара ентусиасти, които искат или да са от едната страна на камерата като изпълнители, или да са от другата страна на камерата като техническа поддръжка и всичко останало. В един момент се отзоваха наистина доста русенци, което е похвално. Бъдещите творчески планове са, дори след края на целия този цирк,
като приключи, ние да продължим да излъчваме по този начин не само от едно заведение. Но нека да кажем, че Макс Клуб се отзоваха първи и затова искаме ни много специални благодарности да направим към Иво Ботев отново. Да. И към Николай Ханджиев също така. И към Пламен, който ни осигури прекрасния звук и на двата лайфа. Между другото, за първи път ми се случва нищо да не пипам, освен моите диджейски истории и да се чува много приятно. Благодарим и на Паци. Хубаво е, че тези кризисни времена имаха друга хубава страна. Жоро, сигурно се забелязал, съпричастност, взаимопомощ. Много хора направиха дарения, да, което беше показателно. Mm-hmm. Абе, някак си човещината се върна в нас. Така е, да. Хубаво би било обаче да не изпадаме в такива критични ситуации, за да намерим човешкото да. В себе си mm-hmm. и да му дадем поле за изява, защото то си стои там. То си стои и е дълбоко в нас. При някой е дълбоко, при някой е по-плитко. Сега ще слушаме The Cure. Моля ти се да представиш тази песен. Ти си специалист. Тази не си избрала ти, така ли? Не, по този стил музика, който аз, между другото, много харесвам. Много ме изразява също мен. Да, преди малко си говорихме за това, че доста групи, които са, да ги наречем, 80-те и 90-те популярни в един стил, който дали е New Wave, дали е Dark Wave, няма значение. Mm-hmm. Техните вокали, точно техните фронтмени имаха рождени дни наскоро. Mm-hmm. Ето, че и Робърт Смит, вокала, фронтмена на The Cure, също имаше рожден ден. Той имаше, ако не се лъжа, на 25 или 24 април. Да. Така че всичките по време на изолацията. Може би се лъжа, не съм на 100% сигурен, въпреки че групата ми е ужасно любима. Няма нужда да сме кой знае колко точно. Важното е на Патерица да го поздравим човек. Да, и виж как се получава. В един момент всички групи са сходни стилове, фронтмените им имат рожден ден горе-долу по едно и също време. Това има нещо цялата работа. Ма винаги няма случайни неща. Няма случайни. Аз съм убедена в това нещо. Close to me слушаме на Cure. Close to me, и да не забравяме, че не бива да сме много близо един до друг. Ще се прегръщаме, ще се целуваме. След като всичко това премине и остане в историята. Точно така. Слушаме. 6 минути до 4 след обед. Продължаваме сладко да си хуртуваме тук с диджей Груви Джордж, моя приятел Жоро. Първия ми събеседник след изолацията. Радвам се, че си мой гост, Жоре. В тази последна част на нашия разговор искам да те попитам, липсва ли ти сцената? Един риторичен въпрос ще ставам в момента. Всъщност, като махнем семейството и приятелите, това е следващото нещо, което ужасно много ми липсва. Нямаш си на представа какво е за един творец, въпреки че ние правиме някакви неща. Аз имах си моята сцена тук през цялото време, ежедневно, колкото да, и да. Въпреки че ние правихме лайв стримове и всякакви от сорта, да. Няма как, когато насреща нямаш така наречения фидбек, обратна връзка. Обратната връзка с хората. Няма как да се да получат нещата. Всъщност, това са енергии. Ужасно много. Енергии са, знаеш, как да се компенсира. Аз правя едно парти Soul Night is Alternative, което е с 90-те години музика, само алтернативни неща. Mm-hmm. Беше за 28 март планирано нещо много голямо. Абсолютно цялото заведение беше разпродадено и така нататък. Изведнъж го спряха. И ми казаха, добре, защо не го направиш това онлайн? Защото това няма как да стане онлайн. Без хора е немислимо. Mm-hmm. Това е нещото, което на хората на изкуството, към които мога да се зачисля аз по някакъв начин, ни е липсвало страшно много винаги. Защото пари се изкарват по един или друг начин. Ние имахме как да изкараме по някакъв начин пари. Обаче любовта на публиката. Точно така. Да. А якази имахме поздрави тук през нашия импровизиран телефон, който излъчваше. Към кого? Кой те поздрави в ефир? Първо ни поздравиха за музикалния подбор, между другото. Това е дело, макар че аз много я харесвам тая музика. Дори знаме, имаме но коментар отдолу под лайфа, който е Depeche Mode Forever. Супер. Естествено. Да. И другото, което имаш много специални поздрави от Иво Ботев, нека да ги кажа. Да, и него го поздравнахме му поздрава на Иво. Благодаря, че е толкова лично ревностен слушател на Шлагер Радио и през цялото време, и на кризата, и на изолацията. Но радиото си остава радио. Нали? Така. Като медия. Между другото, има като че някаква реабилитация на радиото усетих в тези дни на изолация. Нищо чудно. Да. Все повече хора осъзнават, че не е важно само да гледаш. Трябва напротив, и да слушаш, това и да те разсейва от същността. Да? В интерес на истината. Аз съвсем наскоро попаднах на радиотеатър.
Знаеш ли, не ми се беше случвало така доста време да български? Седна български по радио Къде? Шумен. А, по радио Шумен. По радио да. Шумен. Искам да ти кажа, че се изкефих страхотно, защото явно беше от тези старите, които се правеха от доста актьори да. Тук във времената, когато актьорите наистина играеха със сърце. Които... Ами, а то между другото, по време на пандемията мина и Международния ден на радиото и телевизията на 7 април. Да, и това изпуснахме да отпразнуваме. Ей, поздравихме се тук. Аз пак 7 април. Не беше 7 април, каква беше дата? 7 май. Май. Мисля, 7 май. 7 май. Да. 7 май, но като цяло надявам се да сме осмислили да излизаме по-мъдри от тази ситуация. Да. По-осъзнати, по-мъдри. Мен, това ме вълнува и това е моя призив. Точно да така. Сме си осмислили ценностите, защото много ги бяхме загърбили. Да се научим сами да балансираме и да забавяме темпото. Mm-hmm. Не, че аз не искам като нравоучение да звучи, защото и аз не ги умея тези неща достатъчно, но е хубаво да се научим да си почиваме, да забавяме темпото, да имаме повече време за близките си, за семейството, а не да препускаме и в това препускане да изтърваме толкова много стойностни и ценни неща. Пак си съвпадаме от към сравнение. Ти току-що каза да препускаме. Аз щях да кажа следното нещо. Просто да се опитаме да не бъдем коне с капаци. Защото извън рамките също да има много красиви и прекрасни неща, които трябва да се видят, да чуят очи и да се усетят. Да, да, просто да очи, да надявам видиш се, че сме намерили очи за тях. И аз се надявам, че сме намерили много съмишленици в този разговор, наши слушатели, и че те ще посетят и вашите събития. Да, скоро започваме с публика. За сега нещата остават не на 100%, за това не ги обсъждаме, не ги говорим, но имаме достатъчно много идеи. Имаме дори идея за едно заведение, в което вече да има една по-различна сцена за русенци. Всичко това са, всичко това са проекти за нататък, но нека да се случат нещата тогава. Ще дойде и ще ги обсъдим пак. Да, винаги си добре дошъл. Завършваме сега с пак нещо по твоя избор. In Excess, Disappear. Точно така. И на добър час на всичките ти проекти. Благодаря и аз. Новините ще ги почакате до 3:30. Благодаря и аз. Чао, чао!